Изадар, аз съм SCP-87 и днес ще снимаме на Counter-Strike 1.6. Да направим едно фъни видео, така. Забавление. Няма какво да се правим. В момента снимам с симпатичко Стриксел. Какво става? Съжалявам ако го чуя, че тихо, ама Бандикам е виновна за това. Така. Пускаме. Него ли е той? Къде бе? Факай се бе! Да, много добре. Това спокойваш. Пръчи. Добре бе, фак! Стига бе! Ама виж къде е бомбата горе, Ей сега. Обаче са, чувай, твоя звуки са, чувай ехо. Де ли? Го. Сега време е да те изсуша малко. Аре, кофалин ти ли набих бе? Не. Какво, на колко си е? Всъщност ми наби кофа и съм на 25 кръв. Лага куче. Да, чакай. Дръж! Къде? На попово мади. Че. Стига бе! Ти не знаеш, че ще са по 87. Какво не знам? Нищо. Нали да си Джон Сноу. Яш това. Ауч. Готов ли си? Да похапнеш вафлички. Това дърво беше много вкусно. Не, защо? Не можа да взема гранатата. Get direct. Я ще приближа малко микрофона. Чакай, вече ми е точно до устата. Така е по-добре. Охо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 х ...79. Къде? Откъде на къде, бе? Лагвам ли? Аре, брат! Гонята и та стрелям, че не мреш. Аз го стрелям, той не мре. Поеми, че там си бил, значи. Виж резултата. 6. Хедшот! Откъде на къде, бе? От тъгълчо на къде, бе. Какво кофа? Май не са така е. Ще ти беса едно железо в главата. I told you! Патка пауър! След няколко рунда можем да пуснем, може да пуснеш, защото сега направя сървъра. Може да пуснеш на хадат. Аре, да. Just epic. Да бе, добре, на колко е? На 7 кръв. И пак виж резултата. И виж се пинга.
Чакай, бе, чакай! Поеми това. Или кръв съм. Да, аз бях на 32, ама не е нищо. Фък. Yes, way. Ти не знаеш къде съм аз, за да можеш да ме спреш. Аре, къде съм, е? Видях къде си. Охо. О, фак. Не! Мислиш, че правиш като моят номер. Влизаш в басейна, фърляш граната. После пак влизаш в басейна, пак фърляш граната. Ма, откъде на къде? Охладна. Аре, яж вафля, бе. Белгийски са. Вкусни са. Аре, бе! Jesуй. Тя ми е кала да спра пазвата. Беше нещо бъгнато. Цвет ли то? Да, естествено. Сега. Пирон пауър! Факай се. И аз бях със също. С гвоздия за пирони, както аз го наричах. Гвозди за пирони. Сори, имах предвид пистолета за гвозди. Да. Гвозди за пирони. Сега моето момче, дръж тези гвозди за пирони. Гвозди за пирони. Не, нямам думи. Шпач. Толкова ли съм страшен? Като хорър филм. Погълни това, бе. Погълни това, бе. Ай, удави се, бе. Шпионската наденица. Пак е умрем за нея. Факай се, бе. И цамбур. На колко си е, брачет? Найс. Сега ще умреш. Но много малко съм. В кръка. И то пресната. Да не видам от цели пъти веселата беда. Май там беше. На колко е? На 49. На 2 кръв. Много хубаво. Не, едно, ами 2. Дръж там. Аз знам, че там си някъде си. О, фак.
Аз не съм там, където ме мислиш. Сега, бе. Много бавно скочи. Да. Този път нищо няма да ти кажа за туалетната, защото все пак беше на правилното място, не върху мен. Да. Фъкай се, Джуд. Вози са перони! Не! Вози са перони. Към патроните. Ми да, той аз обех спасение с патрон. Сега, дръжи се гвозди за пирони. Аре, бързо гвозди за пирони. Браво е гвозди за пирони. Аре, бе. Стига, бе. Чакам се. Пум! Сега ви че е върху тебе. Еми да, но този пак биш върху мене. Главата ми беше потънала в кинефа. Да, добре, да. Че имаш една патрона. Ихи, добре, какъв беше то фалцов скоко е? Скача и се завърта на друга страна. Е сектор, така, окей. Да, много бая раната. Има едно нещо на света, което мразя и което трябва да бъде премахнато. Бертата от ръцете ти. Тя ви че е премахната. И това дърво. Да. Те сега ще ги примахна аз. Yes. Туп. Дръжвай го за перони. Ох, лаги, ади бе, брат, измъкни се от тука, бе. Да, ми аз се бъгнах. Да, че като малки деца, пувай в малкото басейнче, за да не се отдавиш. Тук плуваш малко басейнче да не се отдавиш. Ами аз ти казах, че тази емка трябва да я премахнат. Това не беше емка. Да, не емка, извиняй, Берта. Аз ще убия. Ще ли да кажа? Сега тук ще те умрия. То ти бойде за сините в червено. Кой ще го чисти после? Фъкай се, бе. 23 на 23. Добре. Фъкай се. Ай сега мъртва си, брато. Къде? Стига, бе! Играем до 20 и... Не, играем до 30. И сменяме на хадат. Окей. Айде, мре, бе. Куча син такъв. Кучка син. Че не съм видял. Давай, не съм. Рип. Ай, бързо. Фук! Брат, ти ми наби кофа и ми мръдна мирника, брат. Койка, Какво, брат? Аз стрелнах към главата ти, брат. И ти ми биеш кофа и то и там, абе да. Ето пак. Си нереален. Ей сега, ще се връща, спокойно, ще се връща. През стената! Ауч. Това не е хак. Това е самият CS. Сериозно, че нямам патрони?
27 на 27. Гъс. Оп! Яш бе, маршо. Батко, че къде мимичка и не знае какво става. На колко си е, брачет? На 18 кръв, вече съм на 13. Тънах. Какво каза? Какво каза? Ашок потънах, умрях. Затънах. Имах предвид. Ох! 30. Ай смени. На хъдат. Момент. Добре, Само да го намеря. По-бързо Ниджи. Къде си бе? По-бързо са тъпа. Факай са бе. Не ти дадох това удоволствие. Welcome to the Patka Power. Какво правиш? Сериозен ли си? То път аз да съм тиро, ама сета. Never. Охохохо. Сега, като има патката, нали знаеш какво става? Патка Power, бе. Я да ми се махаш оттам. Опа, той е с наша АВП. Аре! Оттам, където не трябваше да бъде. Взех... добре, тук ми е АВП-то, добре. Как ми лагна? Фак, бе. Wait a minute. Тук съм. Окей. Тук съм, де. Ах, че... Бях паузирал за малко само, че там... В сърцето. Стига, бе! Ще се базикаш мене. Да, бе, чакай, сега патка пауър е, надей се. Ох! Че даже представя табела, че набих хед. Стига, бе! Каш там? Патка пауър, бе. Почка се чува го. Бързи ниджи. Охо. О, не. Looks like it's a trap. Да. Аре, бе, брат. Стига, бе. Аз не съм чак такова голямо прано на CS. Нека че. Ой, аз не съм. Няма да ходиш никъде. Уф. На колко е? Вече на николко. Бързо. Yes, way. Защо като съм с АВП нищо не става? Може би AVP Power не е за мен. But Patka Power is for me. Оцелен си? Да, аз седя, чакам тън, да. Прицелвам се, вместо да стрелна и да те убия, аз седя, чакам. Може би да по кафе. Искаш ли? На колко е? 100 кръв.
Абе, не знам колко програми са ми пуснати, нещо ми налага и трябва да си вземам нова RAM памет. Пак ми трябват пари, пак нямам пари. Добре. Във Facebook страницата ми съм дал линк към Twitch, към Twitter, maybe, към моя вебсайт. Мисля, той не е точно официален с личен домен ми. С един вид като онлайн е направен. Това няма значение. Добре бе. И така. И съм дал и линк към PayPal, ако някой реши да ми донейтне. Смисъл. За добра кауза към компютъра. Добре бе. Много добра кауза. Ми да, добра кауза към компютъра, че ни чули, добра кауза към компютъра, да се вгреда на компютъра. То само дето рам ще му таком, да. Иди вид подобряване на сетъпа. Добре бе. Така. Дал съм линк. Ако ви хареса клипа, може да дадете лайкче и да се абонирате за канала ми. Да, чакай. Аз мога ги пратя номера. Познай батко, че козе е. Така ли? Грозен! Чай, че ни мръднах. Мри! О, фак бе. Вие сте в Ахилесовата пета. Да. Ама аз съм Ахил и не умирам. Нищо, че той умря. Един ебах и той умря. Мисъл, един ебах, той е композитор и той умря. Да не си помисли, че... Това прозвуча. Да не си помисли, че друго. Един ебах и да умря. Еми, бах е композитор сега, какво да направя, той умря човека. Уф. Да, много добре. Много добре. Сега завършвам. Тук съм. За малко пак паузирах, сега да видя времето на... Опа! Чакай, ти ли бе? Мали бе? Върсва времето на... Времетраенето за момента. Може би още около 6-7 минути. 8 зависи. Какъв е то атак спид, бе? Глистреля в пак стреля, какъв е то no reloading, бе? Всъщност бе зареждам, обаче постоянно помпя лявото копче. Да, няма такива вече. Така ли? Личи... Ще реши клипа. Nope. Все още не. Окей. За малко съм в пауза, да знаеш. Аха, окей. Бързо. Както я прави, аз ще направя. И аз ще направя така, обърка се, ако казах. Аз как ще направя? Его дей. Ще седим така и ще го чакаме. Да, но бързо да се върне. Да. Хей.
Оп! Опси. Без искам. Без как си бях сложил това пръста на левия бутон и не се усечих и го Сляне, такова, добре, извиня. Такова, симпатичко. Убил си ма без да искам. Без да. да искаш. Разбра. Да, ма само, че не беше такова, не беше нарочно. Бях си оставил пръста на левия бутон и без как го натиснах и... така де, симпатичко, истинското му име е Селян. Пак на ти беше. Аре, защото ти не знаят. Да, вярно, че там беше написал описанието в Twitch. Ой, ще ти чупе головата, ще ти каза на тебе, бе. Goodbye, world. Какво се самоубиваш? Толкова ли ти е мизерен в живота? Да. Ма не е по-мизерно твоя. Мълчанието на агнецата. Саме пее. Goodbye, world. Yes. Ауч! Да, и аз седя. Бондет. Само с пистолета. Че аз направих също нещо. Аре, аз мисля, че няма да ме оцелиш. Да, вярвай, бе. Да, пусни свиньерчето. Не, бе. Много хубаво, не можа да ме оцелиш от място. Goodbye, world. Виж, иди сега малко. Че, ай сега те убия, ще направя малко паркур. Ако те убия, ето. Там, ladies and gentlemen, паркур. Че, провалим се паркура, ще го направя следващия рунд. Кажеш така, когато се опиташ да направиш паркур, обаче се издъниш. Да. Плъх. Пак ли се саме пебе между Туркия мрява? О! Ladies and gentlemen, паркурист! Паркурист. Хулиган. Съцъпа... Не. Не можа да го измисля много. Никъде няма начин. Rip my friend. Вий. Всичко, Аз почвам какво викаш. Вай платит! Къде си е, мен? Опс. Извините, парсята. Много добре. Парсето в мен се обади. Парасята в тебе се обади. Малко те. Кой да подозира, че са АВП? Няма да ми предаваш номерата и... Дай. Maybe next round. Now. You die. Die. Oh, double shot. 3, 2, 1. Yes, we. Значи rise кръв. Goodbye, world.
се яви пе, нали, кушко? Така ти умираш посред бял ден. Ей, така се прави като тебе, да заподариш като плъх от мишата си дупка и да ми набиеш хедшот. Само Този път беше хардшот. едно такова нищо мижало дълнопромишлено китайско мишле се показва. Да. Oooo. Се показва и ме убива. Там където оцелих, мисля, че няма да имаш деца вече. Мисля, че досещам. Аре, фъкай се, бе! Сега, ви сега гледам моя режим. Аха, не ме оцелиш, нали? Хи-хи. Окей. Симпачко, тук ли си е? О. Хи, сафък. Тук съм. Окей. О! Добре, айде още два рунда, нали? Ако ти ме обижда. Ти си направи своите 30. Окей, още един. И мисля да приключвам. Окей. Мисля да приключвам! Добре, още един рунд, значи. Ей! Кой каза ти ей? Към ей! Стига бе, човек! Май този клип ще продължи дълго време. Ето, браво. Добре. Окей, момчета, ladies and gentlemen. Мисля да... Това ще бъде края на нашия клип. Ако ви е харесал клипа, може да дадете палче нагоре и да се абонирате. В описанието ще дам линк към сайта ми, към Facebook и за Twitter, ако желаете. Да, аз съм сам в сервера, толкова да играя повече. Ако... Не, това ще е. Окей.